Запознах се с тези документи, както казах, преди 2 години във Франция, но просто не можех да ги обвиня. Каква е степента на тяхната достоверност? Ами много голяма. Не могат да бъдат подправени? Ами няма как да бъдат подправени. Кой е първоисточникът им, прощавайте? Папа Никита. На документите? Да. Доказано. Новото познание. Премиера.